Здравейте, приятели, и добре дошли в каналът ми. В днешното видео ще направим едно ревю на BMW X3 F25. Двойка дизел е мотора. Имам го от 2 години и мога да кажа, че общо взето съм доволен от колата. Като преди това минах през две BMW T36, E46 модела, E39 530D, E60 530D. По стечение на обстоятелствата не можах да намеря 3 литров мотор, хубава кола с 3 литров мотор X3. И по тая причина взех двойка дизел мотора. Той е 184 конски сили. Може би ви интересува разхода, сега ще ви го споделя. На градско каране е от порядъка на около 9,5-10, в зависимост от къде се минава, говоря за София. За извънградско каране, ако се кара магистрално, скорост около 130-140, с 3 човека и багаж, съм засичал по резервоар. Разходът е от 8,5-8,6 разход. Ако се кара бавно, в смисъл по ограничение извънградско, което не включва магистрали, от порядъка на 90-100, 110, разхода съм го свалял на 6,4 на 100. Относно борд компютъра, доколко показва вярно, ами с около между 1 и 2 десети дава отклонение в плюс или в минус спрямо разхода на гориво. За това време, от което съм взел колата, смених веригите, смених и турбина. Сложих чисто нова турбина Mitsubishi. Цената й беше с отстъпките от порядъка на 1360 лева, нещо такова спомням като цена. Смяната на веригите с всички необходими гарнитури, консумативи и прочие ми излезе някъде от около малко под 2000 лева. Ако искате, в няколко има желание, ще дам координати къде са ми сменяли веригите. Много съм доволен, в рамките на един ден стана смяната на веригите. Като горната верига наистина беше вече с около 5 мм или между 5 и 7 мм беше отклонението, луфта спрямо новата, която последствие измерихме. Без сваляне на двигателя стана процедурата. Откача се отдолу кардана и маха се скоростната кутия и в рамките на един ден успяха, аз бях до колата и гледах целият процес, стана цялата процедура. Сигурно се питате защо от пета серия съм минал на не трета серия X3. Ами, тъй като пета серия беше много ниска, аз обичам да ходя за риба, на ски. Честно казвам, исках малко по-висок автомобил. Разликата вървежа. Да, 184 коня спрямо 218 коня предишното ми BMW, където беше. Да, наистина значителна. От гледна точка на въртящия момент по-скоро, пък и то беше с ремап, къстъм ремап. Но се свик. Не смятам да правя какъвто и да било ремап на този етап. Достатъчно ми е. Два режима е спортен и нормален. Не е с еко и спорт копчето, което е сега мога да ви покажа да видите. Ето така изглежда. Има автохолд функция с темпомация. Другото, което искам да ви кажа за старт-стоп системата. И свалих си едно приложение на телефона, с което всъщност успях да я спра. И по този начин позволява някакви елементарни екстри да бъдат включвани и изключвани. Използвах приложението Beamer Code. Ето, тук може да го видите. Ето така изглежда това приложение и с него може да си включвате мигачите, да правите с при едно натискане да е с 3 или 4 мигвания и доста такива елементарни екстри, които като дневни светлини може да си включвате и изключвате с това приложение. Сега ще направим един драйв тест на сняг, тъй като много хора се чуят дали е проходима колата на сняг или не е и да видим до каква степен това е така. Гумите, които съм сложил миналата година, са Nexen Wingard. Началото на производството на модела започва през 2010 година и приключва 2014, като след това започва фейслифт на X3 F25. Разхода, който го дават каталожно, е 6,7 градско, който за мен просто е непостижим, а извън градско 5, както ви казах, 6,4 ми е минимума на извънградския разход.
Ускорението от 0 до 100 е 8,5 секунди. Лично не съм го проверял, за да потвърдя дали е така. И максималната скорост е от 210 км в час. Нея съм е пробвал, да, вдигай ги. Минималният обем на багажника е 550 литра, а със свалени седалки пространството нараства на 1600 литра, а обемът на резервоара е 67 литра нафта. Максимално натоварване на покрива, ако сложите гредички и пренасите някакъв товар, е 100 кг, а максималното тегло на ремарке с спирачки до 12% е 2 тона. Т.е. може да теглите каравана. А за туристическо ремарке го дава до 750 кг с максимално натоварване на теглича до 100 кг. Размери: дължина 4 метра и 65 см, ширина 1,88 м. С отворени огледала колата става 2 метра и 10 см. Искам да спомена, че при обслужването, освен веригите и турбото, и обслужих и скоростната кутия, като на скоростната кутия се смени масло и картер. Препоръчвам го, ако си взимате така кола, просто да направите пълно обслужване, за да сте спокойни. Относно задвижването на 4-те колела X-Drive е стандартно 40/60 разпределение въртящ момент при нормални условия, като при необходимост може да достигне 50/50 преден мост към заден мост. Предният мост се включва автоматично от многопластов мокър съединител, а непрекъснато разделяне на въртящия момент се задейства от превъртащото колело чрез спирачката от GSC-то, ако се засече завъртане на колелата при хлъзгав терен. Миналата зима на Пампорово в доста голям сняг, над вредите беше като ниво. Успях да изкарам колата, при положение, че зад мене имаше доста голяма снежна преспа от минал снегорин. Хората, които си ренеха колите, с любопитство гледаха как ще остана върху преспата, на колата спокойно пробуксува и мина, без никакъв проблем. Така че останах озадачен от възможностите на автомобила върху сняг. Тук снега все пак е малък и не може да добие така визуална представа, но ви казвам, минава без проблем с хубави гуми автомобила. Ето, искам да видите колко е голям багажника. Седалките падат. Общото пространство е 550 литра, което събира BMW X3 F25. Ето, сега ще ви покажа и двигателя, да го видите. Ето, това е двойка дизел, 184 коня. На много BMW-та се монтира този двигател. На петици, на тройки. Тук коша е голям. Има доста свободно пространство, както се вижда. Предназначение да може да влизат и по-големи мотори. Това са дневните светлини на колата. А ето и гумите Nexen. Тук сега ще минем по един доста ковчи терен, за да може да се ориентирате към проходимостта му. Преди мен е минал някакъв джип. Влязохме в коловозите. Straight out of the 949. OC. Yeah. You can't stop this show. It's fucking chronic, yo. It's fucking toxic like an alcoholic logic flow. It's catastrophic like a psychotic erotic code. Cause even though I wanna queer, man, she kinda dope. I gotta go. I never slow down. Everybody knows now. We the best to throw down. Parties in the SoCal. We get it so loud. Party with the whole crowd.
the haters all now, taking away all now. Never focus, never slow down, put my shit out in the open, so you know now, everybody's taking notice, there they go now, yeah, welcome to my show, bitch, this my hometown, I'ma get it right. Focus, never slow down, put my shit out in the open, so you know now, everybody's taking notice, there they go now, yeah, welcome to my show, bitch, this my hometown, I'ma get it right. Автоматичната скорост на кутия, искам да кажа, че тя е 8 степенна, доста сполучливо се е направили, не се усеща общо взето като превключва предавките. Преди и след смяната на маслото няма разлика, защото при доста съм чувал, че има. И в този ред на мисли смятам, че е удачен избор автомат, доста по-удобно за градско каране и изобщо като шофиране. Джипа има и система при спускане под наклон и не позволява да се спусне, да се засили много. При спускане под бъйри, като съм ходил по язовири и съм я ползвал, удобна е системата, няма нужда да си държите крака на спирачката и да я регулирате. Автоматично намалява скоростта и спокойно може да подбирате неравностите, откъде да изберете пътя. Ами това е, приятели, виждате, че BMW X3 може и да дрифти даже с изключени системи. Така че ако решите да си вземете такъв автомобил, горе-долу сте наясно за какво става въпрос. Благодаря ви за вниманието и ако видеото ви е харесало, дайте един лайк, а ако имате някакви въпроси, задайте ги отдолу под коментарите. Благодаря ви и до скоро!